bro, outro. Qual é outro, né? Tam ti za milion ti mi fenomeva pa šta te možda je večer. Ka, malko da поигра Tomb Raider, бях стигнал 29%. Нещо от сорта. Оф, след това психарска мисия направо. Дано да няма такива психопатски работи повече. Сега ще ви. Така. Аре, тата си грема навика да зарежда дълго. Кога игра ти бе, брат? Сега ли си цъкал? Не се обаждаш ти да играеш с мене. Ах, човек. 10 часа. 10 часа, моите мили комши, надули музиките, човек. Лунгур, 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 през стената до мене. Така ми беше хубаво, като ги няма, като нямах комши. До стената ми. Айде, да им сега, тук е един умрял. Тук ни продава вафли. Тупа до него сидя, ама няма проблеми. Искаш ти като мене да захапи някой бордюр и да скача върху главата му на обети. Ако става тук сега, dodge skill. А, то ми трябва dodge skill за то skill. Ах, ти ми трябва. Ех, то всичко хубаво така. Сема да... Да. А, не, аз пак че не е в 8 сутринта, 9, веда. Пече на работа, брат. Какво прави? Аз направя той, че някой ден ако стана без оръжие. Добре, аз имах толкова много лъкове, какво става? White Widow, то ми изглежда много интересен. Да погледнем. А те де факто всички лъкове май еднакви. Свършиха ресурсите. Аз единствено се представя май музиката е майната, но като си пусна слушалките, брат, няма никакво значение. Проблема е, че музиката се чува на стрима от микрофона и може да станат патърди. Мютни играта е нещо такова. Не. Астрал, чай им сега на къде съм. Айде тук. После. После ще погледна. А, подсека малко и... Чуя се колко време да играем. Поден път май направих 4 часа и ми вика ти ми е 20 минут, 20% от играта е. Аз си май...
Да, в Twitch също ми отват между другото. Не го знаех, обаче ми се случи. В Twitch ми отват. А една песничка, която не беше мютната в Twitch, беше мютната в YouTube. Тъй, че няма никакво значение, брат. Все някъде си прецака. Те разправя, майка ми слуша филмите индийските, ама тя осива на мах, защото не чува. И като отвори вратата и се чува тук да е... И ми века, ти пускаш индийски музики в играта. Аз мигам такъв на пацаре. Така. Light signal. Аз ще го и лайтна, обаче къв беше този зеления квест. Mission challenges. Defense strategy. Аха, трябват ми кожи от... от сърна. А не, значи, какво е варианта? Има, има dual challenge. Имаш dual channel, т.е. dual channel. Не, всъщност не е dual channel. Имаш различни чанали на, на, на OBS-а да записваш. Различните музики. Обаче аз не ги разбирам. Трябва да ги науча някой ден. По този начин... По този начин може музика да... Къде отиди сърната, бе? Стига, бе. Твоята майка. Обаче аз не ги разбирам, човек е... И примерно мога да пусна музика в Twitch, отделно ако записвам... Кате... Защо не мога сега слагам мап такова маркер, бе, Коста? Ето те или иначе издам. Не, ма не, те все пак имат такова права, мрава. Аз се разбирам, човек, ти се трудиш на нещо и искаш да си изкараш парите. Това е разбираем. Затегнаха много мерките за правата, защото са краде много. Да, да, аз съм гледал стримъри, примерно записват си отделно видеото, обаче проблема при мен е какъв, аз имам 1 терабайт хард, който го ползвам за всевъзможни неща. But I need you to bring the rest of the supplies down to the tower by the lakeshore. When you're done, meet me back here. Ай, че не я слушах тая много. А, идеята... Идеята ти, ти ги стаква, ама аз... Е, да, не, да, същото и при мен. 1 терабайт ми сториджа, 512.7.2 ми... на цето. Идеята е, че клиповете като ги записвам, примерно, аз защото не правя рекорд в момента, понеже Twitch-а записва всичко, там го преимпортвам директно към YouTube, макар че записите стават по-кристално чисти и готини. Не, не мога да схвана това с, примерно ако записвам звука, който записвам от играта, и което говоря да отива на канал 2 или нещо такова, музиката, пак музиката, която се чува в Twitch-а да отива някак си при вас. По този начин, ще мога примерно да пуска музика в Twitch-а и съответно да експортвам. Обаче не мога да свана.
Гледах по ликса и не разбрах нищо. Абе, трябва да има едни... Един пич трябва да има с такос. Дед мога да си купувам разни работи от него. И ти пич в коя зона? Купил някакъв custom box. Machine available. Към някоя друга мисля. Гулак. А, и за гулак трябва. Мишин пич, от който може да си взема си такива коинове. Така че аз нямам много коинчета. Или е Wicked Valley, или е по-скоро тук. Аз съм върнал от заля да видя гулак. Дали мога да си апгрейд на нещо оръжията, къде ти йогаля. Да, то за SSD-то е окей. Да мене Valorant, да ми е на SSD-то точно. На този моб имаш един, с който може да си говоря, дали не биеш точно е това. Нека спомени по картинка. Мале на М2-ката как за... И то било пак там някакви канали има и не ти затлачва системата, ако вършиш две-три работи едновременно. Всичко направо ли ти като пусна нещо? Забравяй да си налия вода да ева. Това е обърках резонът. Колите, иначе Том Прайдера ми надея, аз не мога да 500 гигабайта човек за моните, докато штракнеш се за повър. Но приятел, че видяло някакво SSD 3-4 гигабайта за... Не, 5-6 гигабайта, терабайта, извинявам се, за 300 долара. Я смирах такъв къмто и реално ни. Трябва се обагам, дали му им пристигнал и дали изобщо става за нищо. Бах, мало. Аз се загубих тук тотално, а... Нищо, higher ground да се огледам да видя. Почти съм сигурен, че беше тази зона в една къща. Къде беше точно? Ялото е тук. Май тук беше. You're back. Good. You can help us then. What's the problem? I have warriors spread across this valley. Last night, two of my bravest were captured, and I have reason to believe they are still alive. There was a third with them who escaped, and he tells me they were taken beneath the train station. Saw them put into cages before he managed to escape.
I have a dozen other warriors in the valley, and I have to stay here to coordinate their strikes. But you, I've seen what you can do, and I must ask you to help. Yes, yes, of course. Откровенно долу. Към квест Гулаг. И пак не можа да намеря оня на Сарвол, дед ми трябва. Къде са заклещи го? Стига, па ти баш се да се заклещи тук къде. Оф, разумне ми се. Кача, тя е надясно ми. Ти пише оня с къщичката и ралатите. Не беше той. Не. Смятай, много терабайти, много нещо. Днешно време... Не знам ли смисъл да записва всичко при условие, че го има в интернет. Да, се разбирам, едно време един приятел си беше в мене чул да си записва дискове. По-нормално. Защото тогава нямаше скорост на интернета, беше брутално слаб. Там нещо са ходи някъде. Интересно ли? Опа, не дей падам, а. Идем наляво, бе, че не става, значи насам, бе, може и насам да е пътя. Нищо, ако ти наистина, наистина любимо, може и да се записва, ама 20-30 терабайт дискове е страшно много, човек. Освен ако работата ти не изисква да имаш информацията на момента без да я ползваш, не виждам смисъл друг. Да. Те един напред и нагоре. Да, мато това е тъп. В момента можеш да си дръпнеш по всяко време филми от интернет. Евентуално, ако умре интернета, нали, някой ден може и да е имало смисъл да ги записва. А, той, защото ги дърпа Blu-ray нагоре, ясно. Те слоши ли са, какво става тука? Обърках копчетата. In the head, mortal. Правно тапсок съм, това е хвото. Ама не скачвам по той не мога. Еми... Да, що му обича Blu-ray-ове.
високо качество. Може би има смисъл. Ма те спали, те спяли тук, бе, какво става? И аз ги... аз си мислех, че трупой. Хара... Чек тилата си. I'm gonna get you out of here. Добре. Що пропускам? Няма. Сладко, сладко си, викам, ще обера труповете пак тия спящите красавици. Така, тук има врата. А, аз тук съм бил, бе. Дали не избягах от тука? A gulag identification card for one of the prisoners. Аз по-рано бях тук, те на една от мисиите си. Обаче нямах локпик и какво беше още. Къде? Така. Това какво е страни? Читени това, ама къде точно? Няма че не. Аля, пионе. Мога да апгрейдним лъка. А значи не са един същи лък. Светово поре на средата. Не. Те са еднакви. Здраво. Къде беше ти се, Оля? За половин секунда го забравих. Най-близкият до мене. We were fools.
careless, arrogant fools. We thought we could stop them, but the Red Army outnumbers us. Their weapons are superior, and they just keep coming. Many of my people, including myself, have been captured, forced to work the mines of our own mountain. It's only a matter of time before they discover our secret. When this happens, we must be... We must be away. I found your warriors. They're alive. I'm starting to think it's not an accident you came to our valley, Lara Croft. You know we cannot offer you much, but I hope this will aid you. Какво ми даде той инфилтрейтър? Защо нищо не ми говори това? Имам мисия в ГУЛАГ. Все още се надявам да намеря оня. Сладче ти биш. Луз кюч. Сигурно е някой от тези скилове инфилтратора. Интересно. Е, това може да ми не дойде в полза. Да виждам всичките умения. Добре е. Ното е тука. Дай бъдем ГУЛАГ. Или какво беше там, ай ГУЛАГ. Но те не разбрах защо свети генератора. То компютър явно е за някаква от следващите мисии. Ето е малко тъпо, защото... Ще трябва да се връщам пак тук. Едно там.
Но странното усещане, че трябваше да използвам въжето отзад мене. Дали има път тук по-ро? А, той имало стълба тук. Оле, защо трябва да падна сега? Има много хора тук. Чай ли ми стори, че има врата? Това е било съзидано. Те не ме виждат явно. Я, а, стига, човек. Пуска му стрела в главата и вика, няма проблеми. Аз шашавам. Яката работа. Не съм виждал помпа до сега. Къде ти зеленото? Ясно. Премиен човек, да, разбирам това. Нормално е, познати много, приятелите са малко. Те сравите са готини да ги вземам. Въпросът е как да стигна до тях. Шангивар. Опа.
Виж, то си го пишало Supply Shack. Съм смотан, не се чуя къде. Аз се радвам, брат, че имам 4-5 човека, на които мога разчитам, поне те и си мисля. Съжаление, имах много приятели през годините, ама всеки си тръгна по пътя. И пак 5-6 човека не са малко, с които можеш и те си говориш. Мале, много пари иска тоже. 68. Чудих се за ето, пистол сапресър. Лайфа гледи клаунч. Към е това си взема. А то hold to buy. Rope ascendara. Или rifle laser scope взема. Това е готино. Аз ще взема това. Супер. Така. Къде беше он е сега? Ясно от мене. Там. Добре. Трябва да ходя обикалям за тези стотинки, ама... това също е готино. Още един левел за апгрейд.